Айде. Ей, сега всъщност и на мен ми държи около 30 в момента. Значи откъде те гона? Ще видиме после. Да, всъщност. Ти ще ми пратиш твоите клипчета, ще пратя моите. Колко съм елементарен? Да, откъде я знаеш, че ще мина точно там, точно тук. Между другото, знаеш какво? Скоро лимит ли бе, бат? Батата. Да, знаеш какво? Какво? Тук е много гадно да защитаваш. Да, трябва да си избереш едната и да гледаш към другата, нещо е такова. Ебате, ти лути си? С снайпер ли ме страна? Браво, те размазах с този снайпер. А не се виждаше докато не стрелна. Не се виждаше докато не стрелна. Аз поне не те виждам. Затова съвсем лекичко влезнах, така тъничко. Ти сега снайпер ли ще ми играеш? Да се бях пуснал аз с снайпер. Къде отидо? Ти къде отида? Извъртеме нещо, бе. Остана! Къде отида? Леле, аз спрях, заколяхте и изведнъж ти изчезна. Нито да бачи майка. Това ще покажем клипчето, време ще го. То на клипчето предполагам си върви гладко, не е така. В смисъл това, което ти виждаш, така върви на клипчето. Ага. Мисля, ако на някой му лагва и ти прескача, ще прескача и на клипчето. Това е тишина, като сме само двамата. Ой, аз съм тук.
Дева, защо не те оцелих така? С снайпер не те играе като си се става, чай да сме на вкуса. Искаш ли да пусне аз снайпер? Не, аз го смених вече. Някакъв снайпер бетъл може да направя. Следващата врътка. Искаш ли? Може да. Добре, аре следващата врътка с снайпери. А трябва от сега да го превключим, опа. Сега и аз го превключай. Къде бе? Бата, това ще е интересно да видим как се... Верно ли сте ходили митричето? Нищо това. Следващата карта. Много сме зле. Къде бе? Това записали го? Не бе. Видях откъде? Не видя? Не. Ще видиш после. Аз това не го видях откъде. Аз там си бех, не съм местил много. Тък му ти мърнах тиквата. Аз като се местя става много зле работа, нали? Мале. Аз тъмън ми се стори, че те видях долу. Викам, това сигурно му е труп от преди малко. Интересинг. Помълчите, бе. Бате, точно до газа ти стрелях през цялото време.